Земеделската комисия на Народното събрание прие предложението на група депутати от различни политически сили почасовото заплащане всеки ден да бъде заменено с сключване на сезонни договори за 14 дни. Очаква се отговор от Социалното министерство. Депутатът Румен Йончев обобщи аргументите за това предложение пред Ваня Манолова. Сезонният труд е част от земеделието и стимулира заетостта. Ние не сме против него, но е нужно да се съобразим с спецификата и плаващото му време от ранна сутрин до тъмно през деня, уточни Румен Йончев. Проблема, който възникна обаче и който не е обмислен от законодателя, когато са правени промените в кодекса на труда и е внесена възможността за еднодневни и почасови договори, с това, че част от земеделския труд е доста така широко разположен в часовите пояси на деня. Давам за пример веднага розобера, който е в ход в момента, между другото. Там се започва работа в 3-4 часа през нощта, т.е. сутринта. Как един работодател и как и работниците ще отидат, може би, час-два по-рано, за да сключат договорите и да започнат работа, или ако започнат да ги сключват в 3 часа, те ще ги сключват до 8 и фактически трябва да си ходят, защото в 9 приключва работа. Още между аргументите и конкретното предложение. Това са аргументите ти против и те са продиктувани от реалността, от реалния живот. Какво предлагате? Това, което предлагаме, е в рамките на 14-дневен срок тези договори да бъдат оформени след като е положен съответния труд. Мисля, че е разумно, мисля, че е достатъчно гъвкаво да запазим системата, хората наистина да работят с договори с осигуряване, в същото време да стимулираме техните работодатели да ги наймат по този прозрачен начин, защото в противен случай те просто ще ги извикат сутринта, ще работят до 9 часа, ще ги пратят да си ходят и няма да има нито документ, нито следа, нито осигуровка за този положен труд. Това предложение може да направи сезонния труд по-прозрачен. Иначе договори през нощта няма да се сключват, а социалните служби само ще глобяват. Убеден е Румен Йончев.